Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Кючуков се интересува от информация, свързана с оплакванията, които имаше от страна на Red Bull относно предните крила на Mercedes, Ferrari, McLaren. Дали те наистина се притесняват от тяхното развитие? Говорило се дори за това, че може да има официален протест. Наистина ли до края на сезона ще загубят своето предимство, изобщо ще бъдат силно притеснени от съперниците? Да, имаше един такъв момент, в който пак най-вече чрез доктор Марко и неговите изказвания от Red Bull подсказаха, че виждат очевидно при кадрите, които разглеждат много подробно във фабриката, едно допълнително огъване на предните крила на съперниците, което в настоящия формат на Формула 1 е изключително важно. Просто и трите отбора, които са споменати, Мерцедес, Ферари и Макларан, успяха през последните месеци, година, може би, да подобрят много поведението на автомобилите си, най-после да свалят шасито по-ниско, така както е при Red Bull практически още от началото на новата ера, и естествено резултатите им много да се подобрят. Работата на предното крило при цялата тази нова конфигурация с създаване на притискане от пода е изключително важна. Самото предно крило може да не създава кой знае колко различни нива на притискане, но създава определен тип потоци, които вече играят много важна роля при общото притискане, при общото поведение на автомобила. И бързите завои направите така, че тогава, когато то се огъне и се образува съвсем тънък слой, съвсем тънък филм въздушен, който по един или по друг начин вече се използва от пода, предимството за съперниците става голямо. Сега, изискванията към предното крило, както и към огъването на задното, знаете, че са много ясно регламентирани. Доста сме говорили за конкретния начин, по който стават тези измервания, и той все още е статичен. Така че това, което и те самите правеха преди години, когато предното крило при Red Bull особено много се огъваше, това им даваше едни други параметри тогава, когато шасито им беше повдигнато, но това са части от, как да кажа, от играта във Формула 1, които винаги са на лице. Сега подаването на някакъв протест при положение, че те са наясно с факта, че при статичен тест и трите отбора вероятно ще го издържат, няма никакъв смисъл, просто загуба на време, на средства, защото това винаги е свързано с пари. И по-скоро, според мен, отново някакъв пиар вариант, при който по някакъв начин ти обясняваш защо другите стават толкова по-бързи, а ти не си пред тях, както беше в началото на годината. А това, според мен, беше свързано с недостатъчно добрата ефективност, която имаха при последните промени, които направиха в Red Bull. Просто те не бяха същата крачка напред, както при McLaren, както при Mercedes, както при Ferrari в определен период от сезона. Така че тези неща винаги ги има, винаги ще ги има. Дали до края на сезона картината ще се промени и Red Bull ще си загубят предимството, много трудно е да се прогнозира, особено след това, което примерно видяхме в Австрия, да видим в следващите етапи от сезона, дали пък Red Bull няма отново да изкочат напред, така както много често се е случвало. Примерно те имат една първа половина на шампионата, в която силите изглеждат много изравнени, и след лятната пауза Red Bull дръпват. Окей, Ньюи може да го няма активно в момента в завода, но програмата вероятно е изградена, и аз си мисля, че те също са абсолютно наясно с това какво загубих или какво не постигнаха така както трябва, за да бъдат отново предостаналите. Прекрасно би било, разбира се, тази битка, която наблюдахме в част от последните състезания, да продължи с много по-близко представяне на Макларан, с много по-близко представяне на Ферари, на Мерцедес. Просто това ще е една чудесна новина, но наистина само работата на предното крило или на каквото и да е не може да реши общото ниво на представяне. Просто това е игра, която винаги съществува, и тогава, когато има толкова изравняване на силите, започваш да търсиш някаква причина, да я обясниш най-малкото пред публиката за това, защо картината така рязко се е променила. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.